Днес ви представям една къща с два отделни входа. Парцела е 300 квадрата. Става и за две семейства по-отделно. На 350 метра от морето и на 350 метра от центъра на спровал Тагил Георгиев. Долу имаме складче. Голяма веранда, просторна, барбекю. Едно холче, така да кажем, малко. Голяма кухня. Една спалня. Втора спалня. В момента са две легла. Банята. С туалетна, отгоре има патари. Отзад имаме отделен вход. Както казах, може да се използва от две семейства. Ще ви покажа първо входа отзад. Ето. Тук се влиза. За втория етаж. Тук имаме голямо складово пространство с баня. Изкарам, ще ви го покажа и него след малко. Тук имаме също просторна тераса. Не. Втория етаж. Εκεί του σαλονάκι του έκανες. Ναι, το έκανα. Τέτοιο μπαμπού είχα έξω και το πέταξαν. Όλοι τα πέταξαν. Μπάνια. Το μπάνιο, ναι. Τους καμπίνα. Όλα. Тук имаме една малка кухничка. Και ψυγείο, Целият парцел, както казах, е 300 квадрата. Цената на този имот е 200 000 евро. Благодаря.